Тя е родена в Лондон през 1990 година в семейство на нигерийски родители, които силно ценят образованието и постоянството. Още от най-ранна възраст тя проявява изключителни способности в математиката и компютърните науки. Само на 11 години тя издържа първия си левел изпит по компютърни науки, а на 20 вече е завършила магистратура по математика и компютърни науки в Оксфордския университет, превръщайки се в една от най-младите жени, които са го постигали. Въпреки академичния и техническия си успех, тя не може да игнорира факта, че много малко жени са представени в технологичния сектор. Често се оказва изолирана в класните стаи, лабораториите, а по-късно и в професионалните пространства. Вместо просто да се адаптира към една негостоприемна система, тя решава да промени отвътре. През 2013 година тя основава STEMIT, социално предприятие, посветено на вдъхновяването и подкрепата на момичета и небинарни млади хора да следват кариери в STEM, наука, технологии, инженерство и математика. Това, което започва като серия неформални работилници, се превръща в мащабно движение, достигнало до над 60 000 млади хора чрез събития, менторски програми, летни инкубатори и практически образователни инициативи. Докато разчита на своите формални умения, анализ на данни, логика и системно мислене, истинското й въздействие идва от неформални компетенции като емпатична комуникация, публично участие, визионерско лидерство и изграждане на общности. Тя редовно участва в панели, изнася TED лекции и консултира компании и правителства относно това как да преодолеят половите и разнообразни пропуски в технологиите. Успоредно с ръководенето на STEMIT, тя е работила и за големи компании като Goldman Sachs и Deutsche Bank. През 2017 година тя е удостоена с орден MBE, Member of the Order of the British Empire, за приноса си към младите жени и STEM индустриите. Тя има и уникалния опит да бъде ководеща на Countdown по BBC, където споделя любовта си към логиката и числата с по-широка аудитория, правейки ги по-достъпни и популярни. За нея само образованието не е достатъчно. Тя се застъпва за структурна промяна, по-инклюзивни практики при наемане, видими ролеви модели, менторство и безопасни учебни среди, в които младите хора могат да развиват увереност, креативност и чувство за принадлежност. Тя често напомня на публиката, че не можеш да бъдеш това, което не можеш да видиш, подчертавайки колко важни са представителството и видимостта за изграждането на мечти и амбиции. Нейното пътуване е доказателство, че формалното образование, когато се комбинира с цел, креативност и решимост да помагаш на другите, може да се превърне в мощен инструмент за равнопоставеност и трансформация в силно технически области. Чрез работата си тя продължава да вдъхновява не само бъдещи програмисти и инженери, но и преподаватели, политици и предприемачи, които споделят целта за изграждане на по-справедлив и приобщаващ дигитален свят.